Добър вечер, уважаеми зрители! Днес съм в посолството на Ислямска република Иран в София и ще проведем разговор с Негово превъзходителство господин Ирваш. Здравейте! جناب سفیر سلام عرض میکنم خدمت شما. Първо, преди да започнем по същество с политическата част на разговора ни, бих искал да изкажа своите съболезнования, а и от името и на семейството ми, поне от тяхно име съм упълномощен да говоря, за загубата на вашия духовен лидер Аятола Хаменей и най-вече за трагичната кончина на децата в училището. Така че искрени съболезнования на вашия народ за това, което ви сполетя. به همین خاطر تسلیت صمیمانه من رو پذیرا باشید به ملت خودتون و خودتون. Първият ми въпрос е защо беше нападнат Иран? С какво Иран пречи на Съединените щати и на Израел? ابتداً به مردم هوشمند و دانای بلغارستان سلام عرض میکنم. Първо в началото бих искал да изразя моите поздрави към мъдрия и интелигентния български народ. مردمی که سابقه مبارزه با ظلم و ستم و اشغالگران رو در تاریخ خودشون دارند. Това е народ, който в своята история има записано тяхната борба срещу окупаторите и срещу узурпаторите. و برای آزادی و استقلال خودشون فداکاری‌های زیاد انجام دادند و قهرمانان زیادی رو تقدیم استقلال و آزادی کشورشون کردند. И за постигане на своята независимост и свобода са пожертвали огромен брой от собствените си хора срещу враговете, за да постигнат свобода. استقلال، آزادی و شرافت ارزش‌های بسیار مهم انسانی هستند. Независимост, свобода и интегритет, това са основни човешки ценности. پس از اون به خانواده‌های 168 دانش آموز خردسال که در اولین لحظات حمله آمریکا و اسرائیل به ایران کشته شدند تسلیت عرض میکنم. След това и аз бих искал да изразя моето съболезнование към семействата на 168 малки момиченца, които бяха пожертвани, убивани още в началото на войните действия на САЩ и Израил срещу Иран. همچنین به همه جامعه جهانی بابت این کشتار وحشیانه تسلیت عرض میکنم. Също искам да изразя моето съболезнование към цялата човешката общност поради тази зверска нападение, това зверско нападение, което води до смъртта на тези деца. و تأسفم رو ابراز میکنم از اینکه پس از کشته شدن این تعداد دانش آموز بیگناه هنوز حمله کنندگان در پی توجیه اون هستند. И изразявам моето съжаление за това, че въпреки смъртта на тези деца, още се вижда, че онези, които са нападнали, ударили с тези деца, още се опитват да се оправдават по различни начини. آنچه که اخیراً در ایران اتفاق افتاد نقض تلاش برای حل مسالمت آمیز و دیپلماتیک موضوعات مورد بحث بین آمریکا و ایران بود. Но това, което се случи в Иран миналата седмица, е ясно нарушение на всички усилия, които бяха полагани
за решаване на въпросите съществуващи между Иран и САЩ по мирен дипломатичен начин. پدیده‌ای بسیار خطرناک در جهان ظهور کرده که من نام اون رو ترامپیسم میگذارم. В света ние сме свидетел на едно ново явление, което е много страшно явление. Аз го наричам явлението трампизм. زورگویی و زیاده خواهی از مشخصه های بارز این پدیده هستند. Узурпирането и налагане на своя воля с сила, това са ясните признаци на това явление. با شروع ریاست جمهوری آقای ترامپ زیاده خواهی های ایشون اعلام شد از الحاق کانادا، گرینلند، نفت ونزوئلا، کانال پاناما و همچنین بروز و گذاشتن تعرفه های غیر متعارف بر تجارت جهانی. Откакто господин Трамп за втори път дойде на власт, ние сме свидетел на този начин на действие от неговата страна. Той постоянно иска. Започна с Гренландия, после поиска присъединяване на територията на Канада. После видяхме това, което се случи в Венезуела и с петрола на Венезуела. Това е ново явление, което сме свидетел. ما شاهد بروز یک امپراتوری زورگویی و دروغگویی هستیم. Ние сме свидетел на създаване на една империя на авторитарен и лъжлив режим. ترامپ شعار تبلیغاتی و انتخاباتی خودش رو بر توسعه صلح در جهان قرار داد، اما عملاً با جنگ شروع کرد و با جنگ ادامه داره میده. По време на изборите Трамп използваше лозунга, че идва да установи мир по света. Но това, което сме свидетел, че той де-факто започна всичко с война и така е начинът на негово управление. А дали Тръмп започна тази война? Не е ли и самият Тръмп предаден и подведен от екипа си, от дълбоката държава в Съединените щати и разбира се от Израел и Нетаняху? البته که اسرائیل از 80 سال پیش در پی ایجاد آشوب در منطقه غرب آسیا بوده و آمدن ترامپ و با آشنایی که با روحیات ترامپ داشتن زمینه رو برای اینکه مقاصد خودش رو توسط سربازان آمریکایی و خون آمریکایی ها به پیش ببره مقصد بسیار خوبی بود. Да, естествено, че Израил преди 80 години се опитва да създаде различни войни и конфликти в региона Западна Азия. С идването на Трамп на власт, хората в Израил, знайки неговите качества и как той може да бъде потикнат към нещо, се възползваха от този момент и започнаха своята война с цена на кръвта на американски войници. برای آمریکایی‌ها بسیار خجالت آور خواهد بود که ببینن سرباز اسرائیل و نتانیاهو شدن و خون و دارایی هاشون و ثروتشون داره در حال نابود شدن برای خواسته های غیر انسانی نتانیاهو صرف میشه. За американците, те когато бъдат засърмени от това, че те са станали войниците на Израил и Нетаняху и плащат за това с кръвта си, с богатството си и цялото си имущество. در واقع آنچه که آمریکایی ها دارن انجام میدن حمایت از کشتار وحشیانه انسان ها در غزه و در فلسطین هست و در ظلم اسرائیل و تجاوز اسرائیل به همه کشورهای اطراف شریک هستند. De facto това, което американците правят в момента е, че подкрепят
зверските убийства на невинните хора в Газа, в Ливан, и те са съучастници в тези зверства и убийства, които Израил прави във всичките държави в района. اسرائیل میدونست که برای اینکه به ایران بخواد حمله کنه به هیچ وجه خودش به تنهایی قادر به این کار نیست و حتما نیاز به پشتیبانی نظامی امریکا و ثروت آمریکا داشت و آمریکا رو варد این جنگ مهلک کرد. Израил много добре знаеше, за да започне една пълномащабна война срещу Иран, просто това не е по силите на Израил. И за да започне, трябва непременно да получи пълната подкрепа и помощ от американската армия и парите на щатите. Това е ясно, че Израел не може без бодигард, най-просто казано, в лицето на Съединените щати. Но все пак в случая самите Съединени щати, самият Тръмп много тежко дискредитираха въобще дипломацията си, тъй като се водеха преговори. Дори хора от екипа му, в лицето на Уитков, след поредния кръг от преговори в петък, който завърши в Женева, т.е. деня преди да започне войната, каза, че те са повече от успешни. И това е изключително странно, когато водиш преговори и твърдиш, че те са успешни, на другата сутрин да нападнеш с военни средства, да убиеш духовния водач на нацията, редица високопоставени кадри от ръководството на държавата и най-лошото още в първите часове да удариш начално девическо училище и да убиеш толкова много деца. Защо се случи това? Какъв е вашия прочит? در اینجا لازمه دنیا این موضوع رو درک کنه که چه کسی جنگ طلب و جنگ افروز است و چه کسی به دنبال صلح و حل موضوعات مورد سوال به وسیله دیپلماسی و مسالمت آمیزه. Тук е момента, че светът трябва да разбере кой търси война, е узурпатор, а в действителност кой е този, който иска да реши въпросите по мирен път, чрез преговори. از 2012 اتهام انحراف فعالیت‌های هسته‌ای ایران به سمت ساخت بمب هسته‌ای مطرح شد و ایران از همون زمان وارد فرایند حل مشکلات و توضیح ابهامات در پشت میزهای مذاکره و از طریق دیپلماسی شد. Още от 2012 година постоянно се отправят обвинения спрямо нашата държава Иран, че Иран се опитва да води ядрена програма, която не е за мирни цели. Още от тогава Иран, за да обясни за своите действия, се насочи към мирен път и дипломатичен начин на водене на преговори. در سال 2015 به یک توافق بین المللی بین ایران، اروپا و آمریکا دست پیدا کردند که همه طرف‌ها از اون راضی بودند، اما در سال 2018 با روی کار آمدن دوره اول ترامپ از این معاهده خارج شد و عملاً این معاهده بین المللی صلح‌آمیز رو به شکست کشوند. В 2015 година в резултат на дълги преговори постигна се едно споразумение по ядрената програма на Иран между Иран,
САЩ и европейските държави. И всички бяха доволни от това, което са постигнали. Но в 2018 година, когато за първ път Трамп дойде на власт, изрази, че той не е доволен от постигнато и излезе от това споразумение. در دور دوم ریاست جمهوری ترامپ از سال گذشته ایران در دو مرحله وارد مذاکره با طرف آمریکایی برای حل مسالمت‌آمیز این مناقشه بوده که در هر دو مرحله و در میانه گفتگوها ایران مورد حمله قرار گرفت. Във втория мандат на Трамп, откакто той е на власт, отново два кръга на преговори се състояха между Иран и САЩ за решаване на ядрения въпрос на Иран по мирен и дипломатичен начин. Но и в двата кръга, в средата на преговорите, Иран беше измамен и нас ни предадоха с военни действия срещу нашата държава. همونطور که اشاره کردید در مذاکرات اخیر طرف آمریکایی و همچنین طرف واسطه عمانی و طرف ایرانی همه ابراز امیدواری کردند که مذاکرات به شکل موافقت آمیزی در حال پیشرفت هست و ما به توافق در حال نزدیک شدن هستیم، اما به طور ناگهانی یک حمله مشترک از سوی امریکا و اسرائیل صورت گرفت و معنای آن این هست که اصلا اعتقادی به مذاکره و حل مسالمت آمیز از سوی آمریکا وجود نداشته. Както вие споменахте в въпроса си, в последния кръг, още преди военните действия, и американската страна, и иранската страна, и нашите приятели посредници, оманската страна, силно изразиха своето задоволство от резултата постигнато по време на преговори и това, че сме близо до крайния резултат. Но с внезапни военни действия от страна на САЩ и Израил, пак ние бяхме предадени и по този начин загубихме своето доверие за водене на всякакви преговори. Тоест, от тук натам Иран счита, че да се преговаря с Съединените американски щати е безпредметно. Така ли да го разбира? دیگه فقط ما نیستیم که بی اعتماد هستیم به امریکا. تمام دنیا باید از این عهد شکنی امریکا و این جنگ طلبی امریکا دچار وحشت باشه. Не сме само ние тези, които нямаме доверие към американците. Де факто целият свят вече трябва да бъде в тревога от това, че американците постоянно не спазват своите ангажименти и договорености. تمام دنیا از این پس باید نگران وضعیت جهان باشه، چون دو پدیده خطرناک یعنی اندیشه مخرب و قدرت نظامی بالا در یک جا جمع شده و این ریشه جنگ‌های بزرگ در جهان بوده و این نگرانی وجود داره که ما شاهد یک اوضاع نابسامان جهانی دیگر در سایه این دو پدیده بسیار نگران کننده باشیم. Целият свят трябва да бъде разтревожен. Защо казвам това? Защото в момента сме свидетел, че две страшни явления се събират на едно място. Това са разрушителния мисъл и високото война сила. Когато тези две явления се събират на едно място, те са корените на големите войни. По този начин са започнали много от войните в миналото и така, че трябва да се притесняваме за това, което може да се случи в бъдещето. Очевидно всички трябва да се притесняваме, но от друга страна, поне доколкото все пак можем да проследиме какво се случва,
въпреки цензурата, пропагандата, Иран не изглежда като да губи тази война и по-скоро самите агресори като че ли изпитват все повече затруднения. قبل از اشاره به این موضوع لازم است به این موضوع بسیار مهم اشاره کنم که بهانه حمله به ایران نابودی تأسیسات هسته‌ای ایران بود. Преди аз да отговарям на вашия въпрос, трябва да посоча една друга тема. А това, че поводът за започване на атака срещу Иран беше да разрушат иранска ядрена програма. اما در جنگ 12 روزه در جوان سال گذشته تأسیسات هسته‌ای ما مورد بمباران آمریکا قرار گرفت و به تصریح و اذعان رئیس جمهور آمریکا تمام تأسیسات هسته‌ای ما نیست و نابود شد. Но ако помните, в юни 2025 година, когато водихме 12-дневна война, американците нападнаха нашите ядрени инсталации и после казаха, че цялата иранска ядрена програма е разрушена. اما در جنگ اخیر می‌بینیم حمله به دبستان، بیمارستان‌ها، منازل مسکونی و خانه‌های مردم و در اقصا نقاط دنیا در حال بمبارانه و دیگه موضوعی به نام هسته‌ای وجود نداره و در واقع تمام تلاش برای دگرگونی و همچنین ضربه زدن به مردم غیر نظامی در ایران هست. Но това, което сега виждаме в сегашната война, е, че те водят битка не срещу тези инсталации, а те ударят болници, училища, домовете на невинни цивилни хора, а де-факто целта и на войната им е да водят война срещу иранския народ. اما موضوع مقاومت مردم ایران، پاسخگویی نظامی ایران برای دنیا الان آشکار شده. Но в отговор на въпроса ви, че борбата, която води ирански народ и войните отговори, които дават към тях, вече са ясни и открити за целия свят. تمام نقاطی که از آنجا کشور ایران، سرزمین ایران، مردم ایران، دارایی‌های ایران مورد حمله قرار می‌گیرند، حتما با پاسخ ایران و حمله ایران مواجه خواهند شد. Ние сме казали, че всяка точка, която бъде ползвана за нападение над Иран, и иранската територия, иранските инфраструктура, иранските богатства ще бъдат атакувани от нашата страна. پاسخهای کوبنده ایران از یک سو روحیه شجاعانه مردم، از طرف دیگر که شاید اون تا به حال کمتر به نمایش گذاشته شده و شما باید بدونید از اولین شب جنگ میلیون‌ها نفر از مردم هر شب در تمامی میدان‌ها و خیابان‌های ایران حاضر میشن و حمایت خودشون رو از کشورشون و آمادگیشون رو برای دفاع از کشورشون اعلام میکنن و این حضور هر شب ادامه داره و پرشور در ایران برگزار میشه. Войните отговори от иранската страна вече се видя. Волята на иранския народ също се видя. Да знаете, че от първата вечер в началото на войната иранския народ всяка вечер присъства в градовете, в площадките и силно изразява своето единство и подкрепа към военните действия и към цялата държава. این جنگ به امریکا و همه بدخواهان نشان خواهد داد که شناختشون و محاسبهشون در مورد ایران بسیار اشتباه بوده. Тази война показва на американците и всички, които имат зли намерения срещу Иран, че техните сметки за Иран са грешни. И като започнахме,
разговора в тази посока, че Иран атакува съседни държави, поне нали, в това обвиняват Иран, и дори ми прави впечатление, че пропагандата се опитва всячески да изкара сега Иран виновник за войната. Като че ли изглеждат разочаровани, че иранският народ не е свалил правителството си или режима, както го наричат, въпреки убийството на Аятолах Хаменей. Това ги докарва някакси до истинска ярост. И в интерес на истината, аз поне мисля, че Иран е в далеч по-добра позиция, например, от Израел, чисто географски, като ресурси, като мотивация на населението. Не знам, така ли е? میگن که به هر حال ما صحبت به این سمت بردیم و خب دیده شد که ایران به سمت کشورهای همسایه‌اش هم حمله کرد و اونها دارن یک جوری این رو تبلیغ میکنن که انگار ایران مقصر هست نسبت به این رویه ها. از طرف دیگه خشمگین هستن نسبت به این که علیرغم این که آیت الله خامنه ای رو به شهادت رسوندند، ملت ایران به پا نخواست و حکومت یا آنچه که اصطلاحاً پروپاگاندا بهش میگه رژیم موفق به سرنگونی از طرف مردم نشد. و از دیدگاه من شخصا این فکر میکنم در حال حاضر از لحاظ منابع و امکانات و اراده ایران در جایگاه بهتری نسبت به اسرائیل قرار گرفته. آیا چنین چیزی درست هست؟ ابتداً این رو هم من بیان میکنم هم همه جهان میدونه که ما به کشورهای همسایه‌مون حمله نمی کنیم. ما به پایگاه‌های نظامی که از اونجا به کشور ما حمله صورت میگیره حمله میکنیم و جایی که از اون نقطه به ما حمله میشه یک هدف مشروعه. این دفاع از کشور ماست. В началото бих искал категорично да изразя следното, че ние не нападаме наши съседни държави. Ние нападаме тези военни бази, които се намират в тези територии, от които биваме атакувани. И когато те водят своята атака от тези бази над моята държава, тези военни бази се превръщат в съвсем легитимни цели за нападение. اتفاقاً با حمله امریکا و اسرائیل به ایران و کشتن رهبرمون مردم همه قیام کردند، اما به حمایت از کشور، به حمایت از تمامیت ارضی کشورمون، به حمایت از دولت و برای مقاومت در مقابل تجاوزگران. Също да добавя, че с мъченическото убийство на нашия лидер Аятолах Хаменей, иранският народ наистина възстана. Но възстана в подкрепата на своето правителство, в изразяване на своята ярост и това, че да изрази готовността си да води борба. دشمنان ما ایران و مردم ایران رو نشناختند و تاریخ ایران رو نخوندند. Нашите врагове не познават Иран и иранци, не познават и иранската история. تازه شروع ماجراست. Това е просто началото на дълга история. اگر تجاوز زمینی صورت بگیره که مردم میتونن در اون مشارکت کنند و نقش داشته باشند، اون وقت دنیا خواهد دید که ایرانی ها کی هستند. Ако те решат да нападат по земя, тогава ще видят иранците кои са в действителност. همونطور که شما برای آزادی و استقلالتون و آزادی و شکست امپراتوری عثمانی قیام کردید، جنگیدید، کشته دادید و پیروز شدید، ما هم همین کار رو میکنیم. Както вие българите за вашата свобода и независимост възстанахте,
водихте своите борби срещу Османската империя, дадохте много кръв и много жертви и постигнахте своя цел, и ние иранците ще направим по същия начин. ملاحظه میکنید که علیرغم اینکه ما در چند جبهه در حال دفاع از خودمون هستیم، همچنان پرتوش و توان هر روز جلوه قوی‌تری از توان نظامی خودمون رو به جهان نشون میدیم. И виждате, че въпреки, че ние водиме битка в няколко фронта, всеки ден изненадваме всички, защото силно с всичките си сили и всеки ден с нови възможности просто водиме борбата и изненадваме света. ما تجاوزگر نیستیم، اما مدافعان بسیار خوبی هستیم. Ние не сме агресори, но сме много добри защитници. Каква е крайната цел? Кое би означавало победа за Иран? هدف نهایی چی است؟ چه چیزی رو ایران به عنوان پیروزی خودش تلقی میکنه؟ حتما شکست دشمن و فرار دشمن از منطقه این هدف نهایی ماست و باید درسی به دشمنمون بدیم که هیچ وقت دیگه جرأت فکر حمله به ایران رو به خودش نده. Със сигурност да накараме нашите врагове да загубят битката. Второ, те да избягат от региона и да получат такъв урок от нас, че повече да не могат да си представят да нападат Иран. Бреде, обаче едната сила, срещу която Иран воюва, Съединените американски щати, нали, със сигурност е и ядрена държава. Сега Израел, доколкото така се знае, също разполага с ядрени бойни глави, по някои оценки около 180 на брой. Тя не е официално декларирала себе си като ядрена сила. Но така или иначе Съединените щати са такава. ما اگر از سلاح‌های هسته‌ای امریکا و اسرائیل بخوایم هراس به دل را بدیم، همین الان شکست خوردیم. اما سلاح هسته‌ای، ناوهای هواپیمابر یا هر سلاح دیگری مانع از تلاش ما برای دفاع از کشورمون و منابعمون و استقلالمون نخواهد بود. Да ви кажа, че ако искаме да се притесняваме или да се страхуваме от техни ядрени оръжия, още сега мога да кажа, че сме загубили войната. Но ние нямаме притеснение срещу техни ядрени оръжия. Това, че те имат самолетоносачи или те са най-голямата армия в света, това нас не ни притеснява. ما میدانیم که اینها سلاح هسته‌ای دارند و شجاعت در همینه که ما در مقابل این قدرت سرخم نکنیم و دنیا باید این رو درس بگیره و این رو بداند. Ние много добре знаем, че те имат ядрено оръжие. Но смелостта е точно това. Да не се свалиме глави пред тях, а светът трябва да приеме нашите действия и нашето поведение като урок за себе си. آن ملتی که به خاطر ترس از مرگ دستش رو بالا ببره و تسلیم بشه، اون ملت از قبل مرده. Народ, който поради страха от смъртта още в началото си дига ръцете и се предава, може да се представи, че още от началото е умрял народ. اما جهان باید اندیشه کنه و ببینه که چه آینده‌ای در پیش روشه با حضور چنین اندیشه ها و تفکرات زورگویانه و همچنین مخرب و جاه طلبانه ای که و زیاده خواهانه ای که به تدریج تمام جهان رو مورد تهدید قرار خواهد داد. ما امروز نمونه ای برای این زیاده خواهی و این ظلم هستیم. این موضوع زیاده خواهی در ایران متوقف نخواهد ماند.
مطمئن باشید و اروپا مطمئن باشه که اولین نتیجه این تجاوزگری پس از خاتمه مخاصمه با ایران اهدافی در اروپا خواهد بود. گرینلند همین الان از دست رفته است. تعرفه های مختلف و زیادخواهی های ترامپ برای اروپا و از هم پاشوندن اتحادیه اروپا گام های بعدی است. نابودی یورو به عنوان یک ارز در مقابل دلار از اهداف بعدی است و اهداف دیگر، نیت های دیگری که تا به حال از طرف ترامپ اعلام نشده. Но мислителите в Европа, в света трябва да помислят как трябва да реагират срещу тези начини на поведение и на мислене. Това начин да искат повече и повече. Трябва да се знае, че това е много лошо явление, което почва да се налага в света, да се знае, че веднага след като довършат с Иран, първите цели ще бъдат Европа, ще бъде Гренландия, ще бъде налагане на още допълнителни тарифи, ще бъде разрушаването на евро, силата на евро, като валутна единица срещу долара. И те със сигурност имат и други подмолни намерения, които още не се знае. Сега те очевидно се правят опити да се въвлекат максимален брой държави в тази война в момента. Една от тях е Турция. Какво стана с тези две ракети? Иран официално отрича да е изстрелвал ракети по посока Турция. Какъв е вашия прочит? Какво мислите по този въпрос? قطعا امریکا از برپایی این جنگ اهدافی برای گسترش و توسعه هژمون خودش داره، با تحت تاثیر گذاشتن جریان انرژی در این منطقه که 20% از منابع و انرژی جهان رو داره تأمین میکنه، عملاً داره بقیه جهان رو تحت فشار قرار میده و پس از این جنگ تمام کشورهایی که مصرف کننده انرژی هستند ناچار به پیروی از خواسته های زورگویانه ترامپ و امریکا خواهند بود و این هژمون سایش در حال سنگین شدن بر سر اروپا و برخی دیگر از کشورهای مصرف کننده انرژی خواهد بود و تأثیر شکننده‌ای که بر اقتصاد جهان خواهد گذاشت. Първо да обясня, че със сигурност американците следят и други цели с своите действия. Основната им цел е да разпространят или да разраснат своята хегемония върху света с повлияване на енергийните потоци, особено в нашия район, който от него преминават над 20% от енергийните доставки за целия свят. И по този начин те се опитват да налагат натиска върху целия свят, които са консуматори на тази енергия. И те да нямат друг начин, освен да се предадат пред Трамп в неговите цели. اروپا بسیار باید نگران جنگی که در ایران شده باشه، چون اولین قربانی این جنگ در خارج از مرزهای ایران اروپا خواهد بود، چون از این پس وابسته محض امریکا در موضوعات اقتصادی، انرژی و نظامی خواهد بود. Основната жертва или губеща страна на тези военни действия ще бъде Европа. Защото по този начин Европа ще бъде изцяло зависима от САЩ във всичките аспекти на своя живот. Говорим економиката, енергийните доставки, дори военните сили. لذا
اروپا باید هوشمندی به خرج بده و به جای اینکه با حمایت از امریکا به دنبال توسعه جنگ باشه، به دنبال برقراری صلح و پیشنهاداتی برای صلح و متوقف کردن جنگ داشته باشه و همچنین تلاش وافر خودش رو برای اینکه پای خودش رو از این معرکه جنگ بیرون بکشه حتما داشته باشه. Така че Европа трябва да покаже мъдрост и бодрост в тази връзка, а вместо да се насочи за присъединяване към войната, да действа в посока на установяване на мир. За момента Европа не се включва в войната, така или иначе формално и не успяват да въвлекат НАТО. Съответно и България декларира на този етап неутралитет, въпреки че е член на военен алианс заедно с Съединените американски щати. Например, направи впечатление поведението на испанския премиер Педро Санчес, който категорично отказа да спомага по какъвто и да било начин на американската военна логистика. Така че Европа по-скоро като че ли за сега остава настрани, слава Богу, да видим докъде ще стигне. اروپا یک بار یک اشتباه بسیار مهلکی رو مرتکب شده و اون در زمان آغاز جنگ جهانی دوم در مورد تجاوز هیتلر به خاک لهستان بود که با مماشات فکر کرد که چنانچه نگاه مسالمت آمیز داشته باشه میتونه مانع از جنگ و گسترش جنگ بشه، اما هیتلر برداشت دیگری کرد و فکر کرد این مماشات به واسطه ضعف اروپا برای مقابله و مهار هیتلر، لذا دست به اقدامات وسیع‌تر زد و جهان را به جنگ کشوند. به نظر میاد که این ماجرا در حال تکرار شدنه. Искам да ви кажа следното, че в миналото Европа е имал една много смъртоносна грешка. Това се случи малко преди Втора световна война, когато Хитлер напада Полша, а европейските държави просто седнаха без да реагират и сложиха и бездействаха. Хитлер видя това поведение като слабост от страна на европейските държави и прие тази слабост за сигнал, че той може да действа и още по-смело. Всичко това доведе до огромни човешки жертви в Втора световна война. Гледам и мисля, че в момента ние сме в същото място и се случва същото нещо. اسپانیا همون نمونه است که باید تمام اروپا از اون درس بگیره و همون جلوه است از خوی و خصلت زورگویی ترامپ که هیچ صدای مخالف یا غیر همراه خودش رو بر نمیتابه و تحمل نمیکنه و اون رو تحت فشار قرار داد که حتما با او همسو بشه. وقتی که انگلستان حاضر به همراهی نشد، اون رو مورد تهدید قرار داد و این موضوعی است که تمام اروپا باید نگران اون باشه که ترامپ همه رو مطیع و تابع خودش میخواد و هیچ صدای آزادی خواهانه و اصولی رو نمیتونه تحمل کنه. Испания и това, което се случи след това на Испания, поведението на Испания е ясният пример, който всеки трябва да следва. Но това, което се случи след това над испанците и Испания, показва авторитарния нрав на Трамп. Също отговор на Трамп срещу Великобритания
и за заканите, които отправи Трамп срещу тях, де-факто всичко това трябва да разтревожи европейците, защото Трамп иска пълното подчинение на европейски държави на своите желания. Ами, добре, благодаря ви. Наистина имаше нужда и все пак българските зрители да видят и другата гледна точка на нападнатата страна. Мисля, че това беше важно. А пък относно проблемите на европейците, те сега започват. Тепърва започват, защото много хора си мислят, че цените на петрола са се вдигнали и на газа. Не, още нищо не се е вдигнало. Всички в момента ползват запасите си. Така или иначе това, което виждаме, са спекулативни числа, борсови. Ще дойде ден след още 2-3 седмици, когато нещата ще придобият наистина различен вид. Поне така мисля аз. И още един път благодаря ви и съболезнования към вашия народ, вие като представител на Ислямска република Иран, моля да ги приемете. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен. Чухте посланника на Ислямска република Иран. Нямат намерение тези хора да се предават, нямат никакво намерение да коленичат и моето скромно мнение е, че нещата никак не се развиват добре за агресора. А относно икономическата част на целия този процес, тя е далеч по-болезнената. Тепърва ще се проявява, защото петрола е майката на суровините. Всичко около нас е петрол. Той не е само горива, бензин и дизел. Там много неща ще се влошат и в търговията с торове. Ще се появят дефицити, тъй като региона е голям производител. И не на последно място е добре да се има предвид, че Иран е втората в света държава по запаси на природен газ. Иран има петрол. Иран живее десетилетия под санкции и се е справил, т.е. с това няма да може да ги уплашиш. И Иран има цялата Менделеева таблица. Не така стоят нещата с Европа и нейното индустриално сърце Германия. Там ресурси няма. Русия е под санкции, води се война и на източния фронт в Украйна, сега и в Близкия изток. Считам, че Европейския съюз очакват доста тежки времена. Благодаря ви още един път и спокойна вечер ви желая.